гледат, отколкото на един стрим, защото първо съм имал стримове. Между другото, веднъж, колко хора според тебе най-много са ме гледали на живо в Twitch? Колко вилъра най-много са имал? Имаш 26 хиляди в Twitch. Средно ме гледат, да кажем 200-300. 200-300 средно. Най-много наведнъж. Най-вероятно е било на някой стрим, на който си бил гол и се крещял. Мисля, че нека да заложа на 10 хиляди. 64. Да, бе. 64 хиляди човека. Не са българи. Това е единичен случай. В Twitch, като стримваш, като спреш стрима, може да рейднеш някой. Да ме хората, които те гледат тебе, може да ги пращаш на някой друг. Така. И в началото, когато почнах да играя в Fortnite, исках да стана професионалист, съответно вече с един дъчанин играехме и бяхме станали много добри, бяхме топ 10 в Европа, примерно нещо такова. И съответно, нали, като на такова ниво, спознаваш всички други професионалисти. Аз тогава стримвах, тогава се развивахте първо, имах примерно 100 човека ме гледах всеки ден. И имахме една група там с другите от Европа, Прота, с които играхме всеки ден. И имаше едно момче, което той беше на 13 години тогава, беше много малък, дори не може да играе турнири, защото имаше възрастово ограничение. И стримваше и го гледаха примерно 10 човека. Обаче аз знаех, че е супер добър, нали? И си казах, той пич, нали? Той има супер много потенциал, искам да му помогна, не е българин, той е британец. И така няколко пъти след като се спра стрима, му пращам неговия стрим 100 човека, при което той, нали, това се е по 10 на хората, които го гледат, се кефи, нали, супер, ако мерси много това. Впоследствие 2 години по-късно той става най-добрия на играта в света и го гледат хиляди хора. Играеш един турнир, прави си рекорда на вилари в Twitch, 60, там 70 хиляди човека са го гледали примерно за този стрим и спира стрима и си казва, сега то, помните ли го, нали? Разказва как съм го хоствал, когато имал 10 вилара, сега ще му върна услугата и бам. И аз стримвам, нали? Когато някой примерно ти даде пари или се абонира